какво са хора? Аз съм Пламенчев и тук с мене. Да, аз си направих една томбола. Сега сме в Indective PvP. Кажете хай на YouTube томболата. Тя сега им каже, аз съм ранг елит. Ето хай YouTube. Ами нека да покажем моята томбола каква ще е. Ето PV10. Тази... Добре. И сега ето гледайте, тук напълних с такива много хубави мечове по 19 атак демидж, 18 легове. Това е PvP сервер. Задължително трябва да се абонирате, да харесате клипа и долу да напишете запис вашето име в играта. И който спечели получава тези неща. И така. Кажете ББ на YouTube. Чай малко. Кажете ББ на YouTube за томболата. И ми така. Нека да кажат ББ. И ми това ще всичко за... Чак сега да свърша клипа. Това ще всичко за този клип. Надявам се да ви харесва. От тук с мен беше Razer Master. И ако искате да се запишете, трябва да се абонирате, да харесате клипа и да пишете такова. И да пишете запис вашето име и очаквам ви.